Аз съм Алекс и съм йога преподавател и основател на Амала йога. Представям се на тези от вас, които са за пръв път на канала и както обещах, днес ще проведем една лечебна звукова медитация за баланс на втора чакра. Медитацията ще се проведе с тибетска пееща купа. Ето я. Първо ще кажа няколко думи за самата втора чакра. Тя се намира на 4 пръста под пъпа и е свързана с нашата сексуална енергия, свързана е с емоциите, с нашата творческа енергия. Когато има блокажи по втора чакра, ние обикновено се чувстваме мудни, мързеливи, срамежливи, изпитваме чувство за вина, имаме неспособност за изразяване на емоциите и също така ниско сексуално желание. Така че тази медитация ще е за тези от вас, които се припознават в някои от изброените блокажи, пък и за всички други, които са любители на звуците от тибетски пеещи купи. Това е нова купа, получих я онзи ден, така че нека заедно да се насладим. А сега се настанете удобно, отпуснете се, може да останете седнали или да изправите гърба си, или може да легнете в леглото си или на йога постелката, където ви е удобно там и както обикновено намирате тихо и спокойно място, за да може да релаксирате. Просто намерете кътчето си, мястото си, за да подарите тези 10-15 минутки на себе си. И така, изправете гърба, нека да започваме. Притворете нежно очи. Ако сте седнали, леко приведете, отпуснете брадичката към гръдната кост и се уверете, че опашната кост, гръбначният стълб и врата са в една абсолютно права линия, че раменете са далече от ушите и са отпуснати. Ръцете може да са отпуснати върху коленете или в скута, където ви е удобно там. И започнете да вдишвате и да издишвате бавно, продължително и дълбоко. На всяко издишване усещайте как тялото ви се отпуска, натежава. Как оставяте на страна всичко, което се е случило до момента. Или просто не мислете за това, което предстои да се случи. Втората чакра се изобразява, обикновено се асоциира с оранжевия цвят. Така че отведете вниманието си в половите органи на 4 пръста под пъпа и визуализирайте оранжевия цвят на нашия втори енергиен център. Усетете как той става все по-ярък и по-ярък. Слушайте звукът от тибетската купа. И визуализирайте.
оранжевия цвят на втора чакра. Позволете на този звук да проникне дълбоко във вас. Нека да стигне до всяка една клетка на тялото ви. Дръжте фокуса си в оранжевия цвят. И повторете на ум след мен следното утвърждение. Наслаждавам се на удоволствието във всички области на живота си. Наслаждавам се на удоволствието във всички области на живота си. Емоциите ми са балансирани. Емоциите ми са балансирани. Аз приемам своята сексуалност. Аз приемам своята сексуалност. Избирам да изпитвам радост от живота си. Избирам да изпитвам радост от живота си. Позволявам на творческата енергия да тече свободно през мен. Позволявам на творческата енергия да тече свободно през мен. Дишайте бавно, продължително и дълбоко. Оставете и думите да проникнат дълбоко във вас. И отново върнете вниманието си към звукът. Разнесете звукът из цялото тяло отново.
през носа и издишайте през носа. Направете го още веднъж. И още веднъж. Бавно се върнете към тялото си и го осъзнайте. Осъзнайте пръстите на ръцете, пръстите на краката. Раздвижете ги. Ако сте легнали, може да се протегнете, като след дълбок сън. Раздвижете главата наляво, надясно и бавно отворете очи. Медитацията приключи. Надявам се, че ви е харесала и ви благодаря, че сме заедно. Ако видеото ви е харесало, натиснете бутончето лайк. Ако все още не сте се абонирали за моят YouTube канал, може да го направите. Ако междувременно сте го направили, го споделете със свои близки и приятели. Натиснете камбанката, за да излизат известия за новите видеа, които качвам. Може би почти всеки ден има ново видео на канала. И така, желая ви един прекрасен ден, изпълнен с много положителни емоции. Желая ви да бъдете здрави и щастливи. Намасте и благодаря, че сме заедно. Благодаря ви.